И така, продължаваме темата именно с Георги Свиленски, когато видяхте в видеото на Мартин Кирафейски. Здравейте, господин Свиленски. Здравейте, добър ден. Да ви представя като изключен от БСП, може би е най-коректното към днешния ден или? Незаконно изключен. Незаконно изключен. Това подлежи ли при вас лично за обжалване на това решение или? Да, съм подал жалба до Общопартийната контролна комисия. Не очаквам положително решение, тъй като тази Общопартийна контролна комисия с последните решения, които взе и по казуса дали Нинова има право на втори мандат и по казуса с Софийската градска организация, показа ясни зависимости. Едни и същи хора в рамките на няколко месеца гласуваха на 180 градуса, което показва, че тази Общопартийна контролна комисия няма да се произнесе в дух на устава, който повелява, но така или иначе аз съм длъжен в името на всички тези социалисти, които са ме изпратили в Национална съвет, които са ме избрали, да защитя и техния интерес, тъй като Георги Свиленски не е случайно попаднал сам човек, член на Националния съвет. Зад мен има хора и тези хора стоят с неразбиране и гледат това, което се случва. Контролната комисия, казвате, едва ли ще реши нещо друго и ще уважи жалбата ви по начин, по който с такова желание вие я депозирате. Може ли обаче да обжалвате, например, в съда? Изобщо такива решения стигат ли до съдебна фаза? Питам ви абсолютно лаишки, защото не съм навътре в устава и в това нямам, нямам представа. Мисля, че Кирил Добрев, когато беше изключен на обжалва, но не това е важното. Важното е... Въпросът е, ще стигнете ли до там? Не. Няма смисъл. Вижте, когато едни хора са самозабравили се, когато едни хора имат желанието да се лишат от други другари, които са работили. Аз съм 35 години член на партията. С тези, които ме изключиха, с Кристиян Вигенин, с Зафиров, с Гоцанов, сме повече от 20 години. А вие доскоро бяхте рамо до рамо. Да, всички повече, бяхте заедно с Корнелия Нинова. Сме повече от 20 години заедно. И аз няма как да допусна нито Зафиров, нито Вигенин да ми бъдат морални съдници. Така че няма абсолютно никакъв смисъл, пак ви казвам, аз усещам подкрепата на другарите ми, на хората, на членовете на БСП и това ми дава сила да продължа напред. Иначе с административни хватки или някакви обжалвания, мисля, че няма смисъл. Това не е фирма, това не е някакво търговско дружество, това е обществена организация, където всеки трябва да помага, а не да пречи. Още едно ново ляво планирате ли да организирате всички вие, според вас, незаконно изключени от БСП? А първо това, което го имаме в момента, не е ново ляво. То е друго ляво. Нека да слагаме точните сега тук думи. Ще се обмотаме в левиците. Защото и след мене ще дойде госпожа Манолова и други представители. Те не са ново ляво, те са друго ляво. Не, имам предвид от БСП като партията БСП, другото ляво, зависи, което излиза в различни формации, наричащо се ляво. БСП, партиите, формациите са хората. Ако има хора, които, а има много хора несъгласни с това, което се случва. Ако има хора, които искат да тръгнат по един по-изчистен път, по един по-справедлив път от това, което им предлага сегашното ръководство, вероятно ще се случи такова нещо. Дали ще е с Георги Свиленски или без Георги Свиленски? Аз това ви питам по-скоро това... хората и госпожа Нинова и хората около нея, и хората, останалите, дали хората, ще направите членове на БСП, нещо? Които не са съгласни с това, което се случва, телефона прегрява, казват, кажете какво да правиме. Наистина ние не сме от хората, които искаме да цепиме, които искаме да разделяме БСП. Затова призовахме и преди седмица, когато ни изключиха нашите другари, да не напускат партията. Не са виновни те за безумията на Зафиров и на Гоцанов и сега, на Вигенин. За да бъда чисто журналистически коректна. Тези хора предадоха партията. Промениха пътя на партията. Промениха посоката, в която се вървеше партията. Подобно, а даже може би много сходно като начин на изразяване, споделят вашите в момента опоненти, доскорошни колеги от редиците на левицата, за променената посока, за резултатите на БСП и за да бъда наистина журналистически коректна, трябва да кажа, че това не е първата сага, свързана с изключване на членове на БСП самата, госпожа Нинова като лидер. Случвало се по нейно време. Нека Кирил Добрев, между другото Валери Жаблянов, Красимир Янков, те пък сами си тръгнаха, искаха да направят нещо ново ляво. Не знам с тях какво се случи. Поради тази причина ви питам сега, нека и вие да ли ще сте поредните? Нека да бъдем безкрайно точни и ви благодаря, че вие казахте, защото много се спекулира в последното време, че Нинова изключвала, че това, което се е правило от сега, се е правило преди. По времето за 7 години мандат на Корнелия Нинова са изключени двама човека. Кирил Добрев и Георги Гергов. Други изключени няма от Националния съвет.
Има по структурите, по места, където си имат тяхни проблеми, които ние не ги знаме. Те даже не са и обжалвани. С господин Паргов пък каква беше сюжетната линия? Не беше ли пак беше... в тази посока с Националния съвет? Той не съвет. Беше изключен от партията. Не той от беше, партията. Той беше наказан. Това са си норми в устава. Когато нарушаваш правила, съответният орган взема мерки. Беше взета мярка спрямо него, мина му наказанието, както виждаме, даже си е взел и бележка от това нещо. Така че някой път нормите на въздействие правят и положителен ефект. Така че няма нищо. Така че да затвориме тази тема. По времето на Корнелия Нинова като председател, Националния съвет е изключил двама човека. Георги Геро и Кирил Добрев. Други, които са напуснали сами. Казвате Валери Жаблянов, Красимир Янков. Да, те си тръгнаха, хора, те си хора... тръгнаха. Те си тръгнаха по свой път. И всеки има право да го направи това нещо. И това е правилното, когато не си съгласен с една политика, да търсиш друго. Очаквате ли? Моето място, пак ви казвам, е в БСП. Аз съм член на БСП от 35 години. Незаконно изключен. С незаконен кворум. Но това няма значение. Пак ви казвам, важното е подкрепата, която усещам и подкрепата, която имам. Вчера на... Какво ще правите с нея обаче, господин Свиленски? Това, че усещате... Това е сложната задача. Това предстои да се премисли, приспи. Как ще защото, материализирате тази защото подкрепа? Защото отговорността, отговорността е много голяма. Не само на мен. На Нинова, на другите другари, които бяха изключени. Отговорността е много голяма и трябва да се вземе правилното решение да не погубиме лявата социалистическата идея. Защото усилията, които се полагат в тази посока, са много от всички страни. Тоест да очакваме, евентуално казвам, абсолютно спекулирам в момента, да се появи нещо ново. Пак като казвам, лява социалистическа пак казвам, идея, това няма да политически се, това няма да се появи като изкуствен проект от някакъв инкубатор. Ако се появи такова нещо, то може да стане само от хората отдолу. Няма как да стане по изкуствен начин, поне в лявото пространство. Съдът... Това, което става по изкуствен начин, го виждаме в момента. Дайте да влезем в конкретиката на предстоящите избори. Съдът отсъди в полза на така нареченото ново ръководство на БСП. Корнелия Нинова няма да може да реди листите. Вчера обаче, паралелно докато се чакаше решението на съда, вие направихте регистрация, т.е. внесохте заявление за регистрация. Сега очакваме Централната избирателна комисия да се произнесе дали на практика ще регистрира или не. Очаквате ли отхвърляне на това заявление след решението на съда? Аз не знам какво ще бъде решението на Централната избирателна комисия. Нека да кажем какво направихме. Това, което направихме... Логично е, може би, да видим отхвърляне на заявление, след като което, госпожа Нинова отседена като непредседател. Това, което... Но нека започна от решението на съда. Абсолютно неправилно и не трябва да се коментира решение на Върховен съд. Само ще кажа две думи. По един и същи казус. Оставка и конгрес, същия този съд, Върховен съд, преди две години или преди година и половина, се произнася, че оставката трябва да бъде констатирана на Конгрес. Същия този Върховен касационен съд. Вчера, само за 6 часа... Това по какъв казус? Пак по казуса Кирил Добрев и Калоян Паргов, когато бяха наказани. Те обжалваха, знаете, техните наказания. Стигна се до Върховен съд, стигна се до разглеждане. Така. Казуса с оставката на Корнелия Нинова, която тогава беше, не беше приета от Конгреса, не беше констатирана. Тогава в по делото има коментари, има становища. Върховен съд казва, че когато е подадена тази оставка, по устава, както е записано, трябва да бъде констатирана. След като не е констатирана, няма подадена оставка. Това казва Върховният съд преди две години. Година и половина. Сега казвате... 2020. Сега същият съд казва, че след като е подадена оставката, не трябва да бъде констатирана. Вие и вашите зрители, нека да си направят извода. Има ли въздействие върху този съд? Подарява ли някой партията? Прави ли заложници на новото, старо или самонастанило се ръководство на БСП на някои среди, защото аз от тук мога да кажа, че го прави заложник на Борисов и на Пеевски. Съвсем открито. Защо за тях? Я обяснете. Без никакви притеснения. БСП трябва да кажем, че доста намали БСП, резултата си. БСП е четвърта-пета политическа защото сила. Защото БСП беше единствената независима партия до момента. До вчера. От вчера БСП е зависима партия. Защото прокуратурата вчера в съдебно заседание казва, че е незаконно съобразно вписването в Софийски градски съд. Когато има подадена оставка и когато не е констатирана от Конгрес. Прокуратурата, главна или там апелативна прокуратура, не знам как представителя точно как се води, казва, че трябва да има констатирана оставка. И само няколко часа, забележете, 6 часа, решението излиза. 2 часа преди това
представителите на БСП от изпълнителното бюро излизат и казват, след един час ще има решение, което ще бъде в наша полза. Те откъде знаят? Вие знаехте ли решението на ВКС? Всичко е било подготвено предварително, всичко е било ясно предварително. И кое казвате, сте в основата? За съжаление, всички знаеме съдебната система, съмненията, около кого се около кого гравитират. Около кого? Искам да кажа, че заради такива решения, които 22 година са били в едната посока, по един и същи казус, а 2024 са в друга посока, българското общество няма доверие в съдебната система. А тогава не се е касало за лидера на партията? Да, БСП е поставена в зависимост тогава, от тогава, преди две години? Да, където казвам, БСП е поставена в зависимост от ПФ. И когато... От зависимост от ПФ. И когато, защо? И когато преди една седмица имаше плакати на Позитано, БСП без Пеевски, ние се чудихме отвътре, членовете на БСП. Кой дойде? Това е провокация. Някой дойде с тези плакати да прави провокация. Оказа се, че социалистите са го усещали. Че хората как? Са го усещали. Еми, с сетивата си. Ето, виждате как. Дайте логично, разсъждавам логично и се питам защо му е на Пеевски или на Борисов БСП да е в зависимост защото на тези две формации ГЕРБ и ДПС. И на Борисов им трябват зависими партии. Ама има... На Пеевски и на Борисов им трябва партии. Има други партии с много повече депутати, с които може да се търси партньорство и евентуално да стигнем до там, до където вие говорите. На Пеевски и на Борисов му пак трябват казвам, партии. Вашите резултати последните не са много добри. Му трябват партии, които когато се обърне и намигне, те да изпълняват. За съжаление, до момента е имало такива единични депутати в нашата парламентарна група, вече ще си има цяла парламентарна група. Кои от вашите хора ето сега в момента, след мен, ето, вашите, ето, те вече ето, не вижте, са ваши? Сега след мен е госпожа Манолова. Да. Попитайте я, тя като представител госпожа на... Госпожа Манолова даже в студиото, тя ще ви чуе и вероятно да, сама ще си вземе като думата. Като представител на другото ляво, на новото така? Или обединено или каквото. Каква е позицията по случая Пеевски? По кой от всичките случаи? По влиянието на Пеевски в БСП. Тя би ли, ставайки депутат или подкреп, тъй като разбрах, че няма да става народен представител, но влизайки в та парламентарна група, нейната партия, биха ли подкрепили правителство с Борисов и Пеевски? Аз искам да ви попитам на финал на нашия разговор. Разбира се, ще се отнеса този въпрос към госпожа Манолова. Тя го и чу. Очакваме след мъничко тук на вашето място. Но кои са хората вътре в момента в БСП, ама кажете ми имена, конкретни лица, които са зависими от Пеевски и от Борисов. Ама те си знаят много добре, защото ние не ги знаем. Ще ги разберете съвсем скоро. На тези хора им приключва мандат. Не искате само, обаче да говорите с имена. Само след една седмица им приключва мандат. Ще ги видите в новия парламент. Ще ги видите в цяла група. Зависими от ръководството си. От това ръководство, което подчини БСП и го подари на олигархията и на задкулисието. Това означава ли, че новото ръководство са хора на Пеевски и на Борисов? Това означава, че са зависими хора. От а дали тях, са, как го казахте вие? Хора. На. Не, не мога да ви кажа, но са зависими от Борисов и Пеевски. Благодаря ви, господин Свиленски. Изпращам ви от студиото, естествено, веднага посрещаме госпожа Манолова с този въпрос за управление с Пеевски и Борисов. Дали ще вземат участие?